че има как, че най-голямата сила е информираното общество, което знае какво иска, че е. Истинно от 5 часа не мога да се съглася с това ваше твърдение. Такава е ситуацията в момента тук. Правят безредици на протеста. Нека го запазим мирен, защото мирният протест е нашата власт. Когато един протест има провокатори, хората се плашат и няма да отидат на следващия протест или въобще няма водни оръдия, лютив спрей, да се разкарват хората, да се слагат пропускателни пунктове, да се създава паника и агресия в тълпата и да... Малко се пита да ми вземе телефона, обаче това не е добра идея. Там някой е запалил нещо. Искате ли да отидем да видим? Изумително, че дори на... Ще ги напълня. И ще ги приключа. Очаквам да се побавят още малко, да хвърлят оставката, защото общо взето те си подредили картите с това служебно правителство, но мисля, че енергията ще ги принуди постепенно да слезнат, защото трябва много реформи. Съдебна система основно. Съдебната система оправили се, всичко ще се нареди по конец. Абсолютно всичко. Най-важното нещо, за което сме тук е, че половината население на държавата се изнесе само и единствено заради тия хора, които са. Те са различни, но реално са едни и същи хора. Тук сме, защото ни омръзна и не искаме повече цялата ни рода да е в цяла чужбина и в целия свят. Искаме да си останем в България. Единственият начин да си останем в България е да спасим България. И това ще се случи. А ако не днеска, утре ще се случи. Те са изключително нагли, изключително безпардонни и мисля, че владеят ситуацията. Така че единственият начин да се случат нещата е с постоянен натиск. Очаквам това правителство да се замине, нови избори и мисля, че реакцията на народа, самия възход на народа, мисля, че трябва да избере истинските демократични партии, а не корпулентните партии на ГЕРБ и ДПС ново начало. Това е.